им пожелаем успех. Аз нарочно оставих зрителите да усетят каква е атмосферата в залата. Събраха се хора тук, за да подкрепят тези момичета, които за последен път играят пред българската публика. Играят за нея преди всичко. Браво! Началото е успешно. Началото е успешно. С нови екипи аз видях, че в един момент при Хриси се получи проблем с лентата и трикото й, но се справиха отлично. Само да кажем, че в тази влага в момента, която е тук, защото има страшно много хора в Арена Армеец, климатика работи. Това изисква огромно майсторство да се справят 5 момичета едновременно с лентите. Така че още едно допълнително браво. Да, мисля, че добре мина. Целта е да няма груби грешки, да се отиграват максимално всякакви ситуации. Добре. Зрителите знаят това. Аз съм виждала Даниела Велчева колко е взискателна към не, на състезание искам само да направят най-доброто. Но знам, че има моменти, които просто трябва да се отиграят. Трябва да сме максималисти в залата. На състезание винаги съм им казвала... Кой е най-критичният момент в това съчетание? Има ли един критичен? Не, няма такъв. Всичките са критични. Да, има в началото една поредица от 2 смени критични. После има и няколко колаборации критични. Просто аз лично